Добре, там... Айде бе, скачай. Добре, как скачих изобщо не знам. Къде отира онзи балона, би иска да скача на него, значи може да скачате на балона, това е супер готово. Але полетите там. Айде. Я. Ето сега там не стига. Балона! Господи, стигна! Хора, стигна, погледнете ме, аз отивам към балона. Опа. На него съм! Значи, просто виждате, много е готино. Всеки, който иска, може да си го седи да се забавлява. Значи, сега какво да правя на този бон? Да се спална някакво превозно средство и да скочи от тук. Значи, и също така пишете в коментарите дали искате да гледате още, нали, геймплей с този мод. Какво е това пони, бе? Това пак чак сега го забелязвам. О, господи. Господи! Такова е самолета! Чак са. Стой! Ще го закачим за това нещо. Тъкмо да не може да изпадне. Чай, нали го закачих? Да го подсигурим. Да, бе, съм го друг. Значи, това май не може да... Добре, да погледнем. Пак не го закачи до мен, значи или не може да се случи, аз не го правя. Спавнеме, добре, ето сега вече. Спаваме към небето, бе. Але, това дома... Ето това е готово, няма си това направо. Може да бъде така. Дава го това. Просто ето ми го да. Добре, спитам и тук, ето това. Добре, отгоре съм, не отгоре. Да речеме, искаме някоя кола ни трябва. Качаме го. Чай там някой, който е в движение, така по-напред да го закачен. Така, например, той сега не осъзнава, че е закачен, но тръгва да завива и... Станаме нещо, пъгна въжета си. Ами тия начин на магистралата става най-добре, понеже там карат с изключително висока скорост и да видим. Айде, че сега започне да го дърпа. Вижте го просто. Ей, така. Опа! Айде карай, бе! О, не! Искаш ли у нас? Това нещо за това... До 12 часа го няма. Значи...